Марина Якоби. Поддържайки позитивната честота. До всички мои приятели, хората се питат: как е възможно висшето съзнание да помага, а все още да виждаме негативни хора, които управляват? Това е така заради вашата вибрационна последователност и системата от убеждения, която проектирате във вашия холограмен свят. Запомнете, вие създавате собствената си холограма, която отразява вашите вибрации, мисли и чувства. Действията ви създават тази холограма. Вие сте прожекторът и създателят, защото сте създадени от същата структура, която съществува навсякъде в квантовото поле – енергийният източник. Затова, ако виждате негативни хора, това е защото не сте се освободили от собствената си негативна система от убеждение и им давате силата да съществуват във вашата реалност. Вместо постоянно да говорите за негативната страна, започнете да говорите и да действате в полза на хората, които предпочитате, защото така ще влеете положителна реалност. Сега вие удържате вибрацията си на положителната честота Херц, която предпочитате, а не тази, която не харесвате. Просто трябва да смените канала. Нека обясня. Това, което виждате като его, е линейната памет от паралелна реалност, която ви помага да продължите структурата на своята реалност. На практика, тя ви показва къде се намирате, в каква позиция сте в своята матрица на холограма, локация, канал, честота. Все едно гледате множество реалности, снимки, кадри, фрактали едновременно. След като знаете това, можете просто да наблюдавате и да кажете: добре, това е моята настояща локация, но знам, че мога да я променя. Като изберете различни емоционални честоти, чувства и прилагате ученията за манифестация, за които винаги говоря. Вземете действие към реалността, която предпочитате. Например, гласувайте за правилните хора, помагайте на човечеството и следвайте действията, които ви носят най-висша страст. В чистота на любов, това сменя канала. Дори ако още виждате стария канал с тези хора, които управляват, това е просто друг канал на матрицата. За да преминете към реалността, която предпочитате, трябва да задържите този образ, да го поддържате като емоционално усещане и вибрация и да продължавате да действате с енергия на любов за определено време, докато тази нова структура се кристализира във вас и вие се прехвърляте от една паралелна вселена в друга, която сами, разбира се, сте избрали. Надявам се това да помогне. Няма как да сбъркате. Ако прилагате квантовата метафизична структура в ежедневието си, тя е като математика. Няма място за съмнение. Трябва да сте 100% сигурни, за да промените своята предпочитана реалност. Не може дори една частица да е извънред. Не може да изтеглите ДВД на 99%. Аз не съм тук, за да ви убеждавам. Нямам това право. Това е физиката и квантовата структура на съществуването. Аз съм тук, за да ви покажа това, което ми беше предадено от извънземни същества във висше съзнание. Можете да приложите това знание, ако желаете. Обичам ви всички. Марина Якоби.